Политолога Александър Маринов, още веднъж добър вечер. Вариантите от тук нататък. Видяхме какво казват политическите сили. Чака се програмно правителство, явно се чака мандата да се стигне до социалистите, които вече са готови с варианти. Поне Сергей Станишев има варианти за всеки пост, така обяви. Възможно ли е наистина съставянето на програмно правителство, на истинско програмно правителство, или ще бъде съставено правителство, което ще носи само името програмно, според вас? Ами според мен Станишев се самоопровергава, защото той каза, че вече имат готовност за хората. Как е възможно това без да има готовност за идеите? Значи представете си, хората, които ще реализират тези идеи, те не са роботи, ами ако тези идеи не пасват на тяхните професионални, политически или етически възгледи, значи първо трябва да има програма, трябва да има приоритети, трябва да има една конструкция, която може да бъде достатъчно убедителна, за да събере несъбираеми неща и чак тогава да говорим за хора. Може ли да се направи тази конструкция, тъй като виждаме, че някои от идеите, поне залегнали в предизборните платформи и изказвания, взаимно се изключват. И не само в предизборните. Ето сега Лютви Местан отново подчерта, че Пламен Орешарски няма да срещне одобрението на Движението за права и свободи, ако реши плоския данък да го превърне в прогресивен. Пламен Орешарски няма да проблем. Ревизира плоския няма проблем данък в това отношение, тъй като той не е привърженик на отмяната на плоския данък. Обаче БСП това е известно проблем в някои среди, да, но Пламен Орешарски представлява БСП. Сега, при всяко положение, когато говорим за програмно правителство, става дума за много по-различна степен на свобода, особено на премиера. Защото премиера е обвързан само с програмата. И това е предварително условие. Това не е типичното партийно или коалиционно правителство. Но аз ще се върна на това, което вие констатирате, което е много важно и то е източник на скептицизъм. Аз и направих труда да прегледам и предизборните платформи, а и общата политическа логика на позициите на БСП, ДПС и АТАК. И какво резюме правите? Просто няма, не съществуват към момента допирните точки, върху които може да стъпи такава сериозна конструкция като програмно правителство. Ние не говорим за някакво единодействие ад-хок по конкретен въпрос. Ние говорим за една цялостна програма на управление. Значи тук трябва фокусник, който да извади тази програма от цилиндъра. Не го виждам за сега. По въпроса за Белене също имаме разнопосочност. За какво ли не, но аз смятам, това е един от основните въпроси, тъй като и референдум имаше наскоро проведен. Разбира се, то е такъв емблематичен въпрос. Който е емблематичен за всяко едно правителство и за всяка една власт. Могат ли да се разберат политическите сили по въпроса за Белене, така че да заложат въпроса за Белене в програмата на едно правителство? За Белене няма да има такъв проблем, защото ако си спомняте, ДПС не беше категоричен противник на Белене. ДПС практически не участва в този референдум. БСП и АТАКА имат сходни позиции. Но има много други неща. Нека да ги откроим другите неща, които има противоречия. Най-вече с високата степен на напрежение, недоволство и недоверие в обществото към политическата система и институциите. Въпросите, които предизвикаха протестите през януари, февруари, март, не са решени. Те са само отложени, извадени зад скоби. Има десетки неща, които трябва да се направят. А имат ли бързо решение тези въпроси? Тъй като хора, които участваха в протестите, заявиха, че ако техните искания не намерят бързо решение, отново са готови да излязат на улицата. Бързо не знам решение доколко не се, доколко, не, доколко има все още сила и енергия за подобни протести. О, има. Бързо решение не може да има, но без отлагане начало на реални действия може и трябва да има, защото това няма да бъде простено, ако няма такива действия. А иначе не забравяйте, че почти 25% от гласувалите българи нямат представителство в парламента. Това е безпрецедентен случай в българската история най-нова. Така че тези хора ще продължат да искат това, което искат всъщност огромното множество от българите. Добре, какви са пътищата от тук нататък за ГЕРБ? ГЕРБ най-вероятно ще представи правителство, което най-вероятно ще бъде отхвърлено. С този подход шансовете да се получи дори сериозна дискусия около мандата на ГЕРБ са занулени. Те представят същото. Това, че Цветанов го няма, няма значение. Искам обаче да кажа, че не само ГЕРБ иска касиране на изборите.
доста политически Валери сили. Валери Симеонов, да, първи разбира се, и по-малките партии имат твърде много съмнения, меко казано, около изборните резултати, независимо, че те не са само във вреда, не са само в полза, и във вреда на ГЕРБ по-скоро. Така че тази тема не може да бъде пренебрежително подминат. Но ГЕРБ няма да успеят. Те очевидно ще търсят чисто политически ефект. Какъв ефект ще постигнат с този ход, аз не мога да си представя. Така че след това топката отива в БСП и там е големият въпрос. И тук вече въпрос. Има ключова роля на атаката, тъй като БСП и ДПС имат 120 депутати. Каква е вашата прогноза за държанието на атака? И дали е възможен този сценарий, който черта Бойко Борисов, част от депутатите от атака да подкрепят самостоятелно едно правителство на БСП и ДПС? Ами, първото, което ми прави впечатление, е, че Сидеров се държи доста умерено. Той казва, аз няма да подкрепям партии, ще подкрепям идеи. Това е солидна позиция. Тя да, му дава възможност. Същевременно неговата позиция срещу монополите, за национализация, точно това е много силна и аз не виждам как ще намери той подкрепа в БСП и ДПС по отношение на тези си идеи. Значи, специално за национализацията. Аз си мисля, че той би могъл да постъпи така. Не знам дали може да осигури покривна подкрепа. Това е много неубедителна позиция. Няколко души и така, като свободно плаващи шамандури, да подкрепят правителството. И дали обществото ще повярва, разбира че те се. Самостоятелно подкрепят правителството? Предполагам, че една добра стъпка е да даде някаква подкрепа в аванс. Но след това той ще бъде един така... Ще има силни козове срещу това правителство, защото може да оттегли подкрепата си по всяко време. Но ако даде подкрепа в аванс, как биха реагирали хората, които са гласували за атака, за които знаем непримиримостта им към ДПС? Значи, това е големия проблем, че освен рационалните съвпадения на програмните виждания, има нужда от някои морално-политически предпоставки. Доверие, известна степен на взаимно уважение, толерантност. Вие си спомнете само до преди няколко дни какви са били отношенията между тези хипотетични фактори, подкрепящи едно програмно правителство. Това ще бъде една не много сполучлива театрална постановка, читалищна, бих казал, без да обиждам читалището. Още повече, като включим освен на политическите различия и личната непримиримост и неприязан. Да, има лична неприязан много силна. Между дадени политически силна, лидери. Това, което всеки нормален човек ще направи, ако особено иска да употреби ситуацията, да извади кой какво е говорил за своите кавички партньори до преди няколко дни, ще стане много грозна гледка. Така че аз си мисля, че това, както казахте вие в началото, ще има демонстрация на усилия под лозунга да бъдем отговорни, това, което е нужно на нацията, всъщност ще бъде една прелюдия към нещо друго. И общо взето, атака държи ключа. Да, атака се оказа в много изгодна позиция. Атака се оказа в позицията, която имаше дълги години ДПС, да, които държаха ключа към правителство. Е, сега атака държи ключа към правителство. Да. Добре, какво заключение можем да направим? Предстоят ли ни нови избори при тази нестабилност, която очертахте? Аз смятам, че ще се мине през някакво правителство с фасада на програмно, но всички участници в него, респективно и противниците му, ще се опитат да се подготвят за нови избори, ще калкулират своите постъпки с оглед на едни не много далечни нови избори. И това всъщност ще бъде оспорване на самата идея за програмно правителство, защото програмното правителство означава да се заложи на карта, ако искате дори, престижа на лидерите, доверието на партиите, за да бъдат реализирани идеите. Ако всеки гледа с едно око към евентуалния календар на изборите, това ще бъде лицемерие, някакъв вид фасада. Аз мятам, че и някои вече го заявиха повече или по-малко открито. Ще се стремат всеки да извлече някаква изгода. Включително тези, които направят правителството, ще искат да си осигурят по-изгодни позиции за избори. Например, да разчистят част от влиянието на ГЕРБ в изпълнителната власт и в другите ключови институции, имащи отношение към изборите. Предстоят ни интересни месеци от политическа гледна точка. Ще Китайски продължаваме смисъл. Да, точно така. Да. Ще продължаваме да следим отблизо ситуацията и да коментираме.